Здравейте, хора! В днешния видеоклип имаме един от най-новите инструменти на Parkside. Току-що влязъл в България. Това е най-новият 12-волтов Dremel или финна шлайф машина, или който както му вика, прав шлайф, фин набор машина, какво ли не съм виждал и чувал, който както му вика, аз му викам Dremel. Това е най-новия модел, PPFBSA12A1. Безчетков мотор от 12-волтовата серия на Parkside с сменяеми батерии, за разлика от предходния модел, с който ще направим кратко сравнение. Идва с доста хубав метален куфър с богат набор от аксесуари, което за мен е много приятно да видя, че Parkside така се опитват наистина да влязат в от средния към високия клас инструменти, дори с опаковките си. Преди това всички сте запознати и знаете, идваха или в кашон, или в пластмасов куфър, което не беше от особено хубаво качество. Аз лично просто имам куфъри, които дори не съм го изпускал, ами може би по-грубо съм го оставил или нещо съм го подбутвал с крак и след това се усуква, огъва, пука, не мога го отворя, не мога го затворя. Отпред тия механизми металните, които са изпадат, въобще, нали, в смисъл кутиите им бяха леш. Но на куфър не може да се сърдиш. Тук виждаме обаче метален премиум куфър, отвътре би трябвало да има омекотени подложки. Какво виждаме на предната страна на кутията? Както казахме, 12 волта, идва с една батерия в комплекта. Работи, диапазона на работата му от 5000 до 32000 оборота в минута с 6 степени на настройка. Максималният диаметър на диск за рязане, който може да сложи, е 38 мм. И най-големия, как да го нарека на български, чък. Най-голямото свредло, най-дебелото свредло, което може да сложи, е 3,2 мм. Подходящо за метал, дърво, пластмаса. Виждаме някакви нахвърлени тук статистики, които колко са, сигурно не се знае, но 10 пъти по-дълъг живот на мотора, 24% по-висока скорост на шлайфане и 52% по-голям диаметър на диска, който може да се монтира. Тук имаме на малка картинка изобразено какви са аксесуарите, които идват, но няма да задълбавам точно на картинката, тъй като след малко ще го отворим. Отзад на кутията виждаме на различните езици, разбира се, описание, като ето тук долу, най-отдолу е на български. Ще се опитам да приближа малко. Не знам дали успявате да видите. Но общо взето тук пише това, което преговорихме набързо. Патронник. Ето какво е чък на български. Патронник. Окей. Тук са изредени, виждаме включените принадлежности. Защитен капак, маса за шлифоване, успореден ограничител, нож за рязане на кръгове, приставка за фрезоване, допълнителна дръжка. И вече няма да изреждаме там брой дискове, гайчни ключи и така нататък, включени в комплекта. Нека преминем към разопаковането на самата кутия и разбира се да видим какво има вътре. Посреща ни Parkside логото, грапав материал. Като цял добър куфър, в смисъл доста по-високо ниво от обикновената зелена серия. Отваряйки куфъра, сме посрещнати с мека подложка. Инструкции. И тук се разкрива самия комплект с аксесуарите. Както може да видите, в комплекта идва с една батерия, която е предварително сложена на уреда. Стандартна 12 В 2 Ампер часа батерия.
В сайта на немския Lidl съм забелязал, че има такива апгрейднати 2,5 ампер часа. Така че някой, ако си поръчва от Германия, да го има предвид, че може да си вземе същия размер, но една идея по-мощна батерия. По същия начин и с 4 ампер часовите има 4,5 ампер часа. Тъй, че в комплекта виждаме зарядно, което е 2,4 ампера. Той ще зарежда бавно, но тя батерията е малка, така че не би трябвало да отнеме повече от 30-40 минути, не съм сигурен. Не съм я зареждал сега, не знам отново до стоп какво е времето за зареждане. Нека изкарям инструмента. Различните приставки, както казахме. Това е предпазителя за рязане, когато режете нещо с диск. Това е предпазителя, който монтирате, за да не ви хвъркне в зъркелите и да останете без око, без нос, без уста. Изключително полезно. Това го няма нямаше го в предишните им версии на инструмента. Тук виждаме приставка тип, бих я нарекал обрефреза, която мога да настроиваме дълбочината на рязане. Отхлабваме и може да настроиме дълбочината. И реално така някакъв плод може да си подравните гълчетата или нещо друго, което се сещате, разбира се. Виждаме в комплекта дръжка, каквато преди не идваше отново с инструментите им. Ами трябваше да се закупи отделно на цена от 10 лева. Аз я имам. Ето е какво представлява тази, която се купува допълнително за 10 лева. Може да видите, че е доста по-голяма. Ето така ги налагаме една до друга. Може да видите колко надстърча. Доста по-голяма е тази. Ще я тестваме след малко дали става, защото би била по-удобна реално. Инструментът е една идея по-тежък. И разбира се, приставката за кръговорязане, шлайфане и така нататък. Инструментът се монтира в отвора, настроявате диаметъра, на който искате и просто го въртите. Трябва да кажа, че не съм работил до сега с такава приставка. Хал-хабер си нямам как би влязла в употреба, но пък смятам да тествам и да разбера някакъв тънък кръгов плод да си отрежете, нещо такова, не съм сигурен. И последната приставка, която реално не мисля, че е приставка, ми по-скоро е просто ограничител. И тук виждаме набор от аксесуари, които идват с инструмента. Няколко кечета за полиране, три големи, три малки, малко паста за полиране, няколко шкурки, няколко диска за рязане, разбира се, ключа за затягане. Кръгли шкурки, найлонова четка, няколко четки за премахване на ръжда. Мисля, че тези са изключително подходящи за премахване на ръжда. И няколко камъка. Общо взето, това е което има вътре. Може би на дъното виждам и едно сфредло. Да, има едно сфредло. Но това е като аксесуари. Не са много, но със сигурност ще ви свършат работа. И разбира се, може да си докупите аксесуарите на Dremel, на марката Dremel, смятам, че са доста по-качествени от парксайдските, така че реално може да купите някакви качествени аксесуари и да се получи прилично комплектче. Нека погледнем инструмента по-отблизо. Това, което виждаме, на горната страна нямаме нищо. Също не, това е долната страна, извинявайте. Това е долната страна, отдолу нямаме нищо, само отвори за изкарване на топлия въздух. На горната виждаме степените от първа до шеста, както и ниво на батерията. В момента сме на първа степен с две чертички батерия. Разбира се, спусъка. От тук се пуска и спира. И заключването на патронника, за да може да си смените приставката. Виждаме Parkside, безчетков и кратка информация, разбира се, от сорта на 12 волта, обороти в минута и така нататък. Ето е батерията,
както казахме, стандарт на 2 ампер часа. Секунда само да бръкна, да взема една 4 ампер часова. Да видим как стои с нея. Ето имаме една тук 4 ампер часова. Пасва без абсолютно никакъв проблем и слагайки тази батерия, позволява на инструмента да седи абсолютно изправен. Би трябвало в куфъра да се събере, секунда да погледнем. Да, в куфъра влиза чудесно и тук, разбира се, има опция за още една батерия. Така изглежда запълнен куфъра с 4 ампер часа и 2 ампер часа батерия. 4 ампер часовата би трябвало да му дава значително повече сила и заряд. И ако имате и двете батерии, би трябвало да може да преминете през абсолютно всякаква работа в рамките на един ден. За целта на днешното ревю просто ще използвам батерията, която е дошла в комплекта. Ако може да падне малко, за да си я заредя после. Да направя един цикъл разряд и заряд да живне. Нека направим едно кратко сравнение с предишния инструмент, предишния Dremel Parkside 12 V, който е този. За разлика от безчетковия, тук не може да махаме батерията. Тя е отново 12 V и 1300 мАч, което е значително по-малко от 2000 мАч или 4000 мАч с голямата батерия. Тук виждаме, че за разлика от този, степените са просто едно колелце на горната страна на инструмента, заключване на патронника и копчето за пускане е на задната страна на инструмента, което на мен винаги ми е било изключително неудобно. Доста неинтуитивно ми е да трябва да го държа така, за да мога с палеца да го натисна да тръгне. И така, на размер е по-малък. Със сигурност, ето ги един до друг, със сигурност може да видите, че е по-къс с около 5-6 мм може би, но пък е доста по-тесен. Значително по-тесен е, безчетковият е доста по-дебел, но за да може да побере батерията нормално. На тегло няма да вая в момента кухненската везна, но черния перформанс е значително по-тежък. Със сигурност характеристиките относно тегло ги има. Друга разлика, която виждаме между двата е, че тук имаме кука за закачане и каквото друго се сетите, някой си закача на колана, други си го увисват на стената и то и то. Нека видим дали има някаква значителна разлика в самия шум. Слагам и двата на първа степен, то може да видите, и ще го пусна близо до микрофона, за да видим как звучи зеления. Това беше зеления и нека чуем черния, потвърждаваме първа степен. Доста по-писклив звук има безчетковия. Този е стабилен механически звук. Докато черния е леко писклив, ако мога така да се изразя. И нека минем през степените. На последната степен става доста шумен и от отворите излиза доста въздух. Би трябвало да значи, че инструментът няма да прегрява, ще има доста добро охлаждане, където за сметка на това на зеления има само отгоре. Тук виждаме от двете страни отвори, отдолу отвори, от тази страна отвори. Доста по-добро, доста по-добра вентилация трябва да има. Нека чуем и този.
На последната степен усещам, че почва да проявява лека вибрация, което при прецизна работа не винаги е хубаво, но нормално, все пак това е инструмент за обикновено между 40 и 50 лева, ако не се лъжа, докато този е 130 лева. Нека само да погледна нещо, което на мен ми е интересно, вие дали тази приставка става на новия. И става, що да не става. Ще използвам и нейното капаче. Става чудесно, ето. Тази дръжка е доста удобна, предпочитам я и бих си я оставил, за да си я използвам с черни инструмент. Доста масивна. Това ви дава допълнителна точка на контрол. Може да го държите като пистолет, може да го държите с две ръце. За мен лично е полезна, по-удал съм я, то може би си личи, че е захабена. Но радвам се, че става. И нещо друго, което ми е интересно, имам една приставка, която е за заточване на ножове. Дали тя става, но става, да. Това е хубаво, че приставките от зелената серия са съвместими с черната. Това значи, може си запазя приставките реално. В YouTube има доста ревюта относно самата работа на машината, затова не смятам да навлизам в рязане на плотове и плоскости и тръби и така нататък. Идеята на това е само да ви покажа какво има в комплекта, да направим едно кратко визуално и звуково сравнение между предходния модел, за да може да се ориентирате дали това е нещо, към което бихте имали интерес, защото, пак казвам, не е малко по-голям и не е малко по-тежък е, за по-прецизна работа може би зеления би бил по-подходящ. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!